Голям удар. Голям удар. Разпъра не е много голям, но пръчката е до 12 грама. Направо ме спря. И така. Мястото. Няма го обяснявам. Скрито място. Играят много яко разпери. В момента е 2-3 часа. И така. Още един. Пръчката. Няма къде остата от тъп телефон. Трябва да взема някакво стойчество. С лайта. Закачва се добре. Килце. Ай, ги обичам тя. Ещи кеф. Ох. Тая. Много добре. И мястото показвам. Да съм от някаква друга хора. Смени воблерчето на това дрилче. И отивам да пускам векчо. Водичката така да си плува. Так. Оп. Аре бе. Прави съм умрял.